Здравейте, гледате новините на канал 3 в четвъртък, 24 септември. Аз съм Яна Мойсеева. Безсънна нощ в Якоруда. 2-годишно дете изчезна безследно в сряда след обед. Вече близо денонощие продължава издирването му. В мащабната акция се включиха над 70 полицаи, пожарникари, жандармеристи, доброволци и следови кучета. До момента обаче детето е в неизвестност. Цяла нощ полицията в Якоруда издирва 2-годишният Мехмед. Той е изчезнал вчера от дома си около 17 часа. По думи на очевидци, момченцето било с дядо си. Той разказва, че за последно го видял на метри от дома им. До 5 минути. Искам да отида при баба, при дядо, искам да отида при дядо. И сната го вана и го откара там при дядото. И той не искал да остане при дядото, па се върнал тук. И аз се качвам горе до втория етаж и доде се върнаме, детето ни липса. Роднините на детето започнали да го търсят, но час по-късно установили, че от момченцето няма и следа. В 18 часа баща му подал сигнал към полицията. Разказва, че в момента на изчезването е бил на работа, но предполага, че синът му е бил отвлечен. Сега са се дигнали с кола, това е предположението. Имам още 3 деца. Най-големата на 3 години и половина. Е това къде изчезна, на 2 години и на 7 месеца. Третото, момиче, тя на година и 7 месеца и тя. В мащабната акция по издирването вече участват над 70 служители на МВР, сред които полицаи, пожарникари и жандармеристи, както и следови кучета. Претърсват се околните къщи, проверяват се адреси на роднини и в Велинград. За сега обаче няма резултати, детето все още е в неизвестност. И около 18 часа е подаден сигнал от бащата на детенцето. Те са установили час и половина някъде по-рано изчезването. Последно е забелязано от съседи около 17 часа, т.е. 1 час преди подаването на сигнал. Всички сили съм ги пренасочил натам. Не спестяваме по никакъв начин ресурс. Работиме под надзора на районна прокуратура. Не изключваме нито една версия. По неофициална информация, единствената следа, на която са попаднали разследващите, е захвърлена детска обувка в района на изчезването. По случая е образувано досъдебно производство. Нов задочен спор между премиера и президента. Предмет на словесните престрелки този път бяха снимките от спалнята на Бойко Борисов. Премиерът заподозря, че близки до Радев са заснели и пуснали в онлайн пространството фотосите, а държавният глава отново отказа да участва в възстановяването на диалога между Дондуков 1 и 2. Неговите хора, най-близкото му обкръжение, на жаргон ще го казвам, ме сготиха по един много елементарен начин. С една прекрасна госпожа, която дойде и наштрака в мое отсъствие всичките тези работи. Направиха го по перфектен начин. Шапка ми свалям. Много добре така бяха изучили ситуацията. Години наред са се готвили за един подобен момент. Грешката им беше, че пуснаха клипа, с който се снима спалнята, къщата, сервизните ми помещения в мое отсъствие. И вече начинът по който, окей, ако примерно имало пари, ама нали, кой държи и злато, и пари, и диаманти, и в едно чекмедже, след като касата всички знаят, че които са живели там, и аз съм я заварил, тази каса е пред вратата. Точно пред вратата. Не знам по каква причина, но там си беше, там си седи. Така че, като ченгеджийска операция, я направиха фантастично. Шапка им свалям. И не случайно само той го повтаря, защото вече е политически играч. Той не е наравно отдалечен, той не е безпристрастен, той е много силно политически украсен. Към коя политическа партия, дали ще е нова, дали към БСП, дали към ДПС, които го избраха, със сигурност не към ГЕРБ. Но това го прави субект. Премиерът се държи като участник, като космонавт в първите пилотируеми космически полети. Помните ли как бяха новините по това време? В нощните новини казват, днес по обяд успешно беше изстрелян изкуствен спътник с космонавти на борда тези. Защото имаше много неуспешни изстрелвания, които не се обявяваха. Ами, време е първо премиерът да се яви на работното си място и оттам да прави изявление. И какви скетчове играе господин Борисов и какво казва, няма никакво значение. Легитимността е загубена и можем да строим
бъдеще на държавата си справедливо и модерно, само на основата на истината. Както виждате, 2 месеца имаше и повече той да каже истината за шкафчетата. До сега нямаше изявление. Знаете как реагира спонтанно като гейзер за фейк новината за гръцки остров? Защо сега не реагира така, когато бяха записите и шкафчета? Остра позиция от Москва в отговор на шпионския скандал. Вчера 2 руски дипломати бяха изгонени от България заради подозрение, че са събирали информация, представляваща държавна тайна. Днес Руската федерация предупреди, че действията ще навредят на двустранното сътрудничество. Първите мъже у нас, премиерът и президентът, също коментираха скандала. Двамата са категорични, че на първо място е националната сигурност. Аз още преди няколко години предупредих президента Путин, тогава премиера Медведев беше в България, че на територията на България има неща недопустими. Нашите служби са добри, прокуратурата е много стриктна в това отношение. За да действа така ДАНС и прокуратурата има достатъчно информация. Защитата на националната сигурност са абсолютен приоритет. И тук не може да има никакъв компромис. И аз се надявам и службите, и прокуратурата да са събрали необходимите, достатъчно и обективни доказателства, за да бъдат минимизирани и дипломатическите последствия, защото винаги има и такива. Трябва да има ясна информация в какво се състои този шпионски скандал, както трябва да има и ясен отговор на публикациите в Шпигел, където има и то сериозни обвинения, че държавното управление на България се поставило в услуга на управлението на чужда държава. И това трябва да бъде изчистено. Не се е предвижда затягане на мерките срещу COVID-19, въпреки удължаването на извънредната епидемична обстановка до края на ноември. Това увери министърът на здравеопазването Костадин Ангелов. А за да се проследи разпространението на заразата, 10% от учителите в София ще бъдат тествани безплатно за антитела срещу коронавируса. Седмица след старта на новата учебна година, случаите на коронавирус в учебните заведения продължават да се увеличават. Затягане на противоепидемичните мерки в училищата обаче не се предвиждат. Всичко зависи от броя на заболелите деца. В момента случаите на заболели в училищата са внесени отвън, т.е. не са от разпространение, което е вътре в училищата, предвид малкото време от началото на учебната година. Едва за седмица десетки ученици в цялата страна се оказаха под карантина заради контакти с заразени с коронавирус преподаватели. Затова между 5 и 7 хиляди учители в София ще бъдат изследвани за антитела срещу коронавирус. Месец септември, до сега мисля, че са минали около 350-400 учителя. Обследването продължава, като фокусираме нашето внимание върху хората с заразни хронични заболявания. Така че хора в критичната възраст около 60 и над 60. Изследването е безплатно и на ротационен принцип. Междувременно положителна проба на ученик е регистрирана и в Пловдив. Заразеният осмокласник от езикова гимназия Иван Вазов. Целият му клас е поставен под карантина. Заразен с коронавирус се оказа и ученик от 10-ти клас във 2-ра английска езикова гимназия Томас Джефърсън в София. Паралелката му е карантинирана за 14 дни и обучението се провежда в електронна среда. 160 са новите положителни проби за COVID-19 в страната при направени над 3500 теста. Излекувани са 119 души, починали обаче са 12. 726 заразени са настанени за болнично лечение, 29 пациенти са в интензивни отделения. Най-много нови заразени има в София – 38, в Бургаска област новорегистрираните са 35, а в Стара Загора – 15. В 6 области на страната няма данни за нови пациенти с заболяването. А заради втора вълна на пандемията от COVID-19, все повече държави отново затягат мерките, като правителствата все още правят всичко възможно, за да избегнат национална карантина. От днес Франция е разделена на зони, в зависимост от броя на заразените. Вторият най-голям град в страната, Марсилия, е с код червено, като баровете и ресторантите ще бъдат абсолютно затворени. В много градове, сред които и Париж, заведенията ще работят само до 22 часа. Ето още от обстановката в Европа.
От днес жителите на германския град Мюнхен трябва да носят маски на най-посещаваните обществени места. Предпазните средства ще бъдат задължителни на популярни централни локации, като Мариенплац и Зендлингската порта. Контактите между хората отново ще бъдат ограничени до събирания с не повече от две семейства или общо до 5 души. Правилата за ограничаване на контактите ще се прилагат на частни и публични пространства, както и в ресторантите. Местните власти решиха отново да затегнат ограниченията, след като през последната седмица беше преминат прагът от 50 заразени с COVID-19 на всеки 100 000 души до 55,9 на 100 000. Популярният бирен фестивал Октоберфест в баварската столица също беше отменен. В момента цяла Германия регистрира увеличение на новите случаи, достигайки невиждани нива от април. В очакване на мрачни прогнози Великобритания също въведе нови мерки. От днес в Англия всички заведения и обекти за развлечение се задължават да затварят врати най-късно в 22 часа. А от началото на следващата седмица всеки, който даде положителна проба в Англия и след това наруши заповедта за самоизолация, рискува да плати солидна глоба от 10 000 паунда. Заради притеснителни нива на разпространение на коронавируса, Чехия също затяга мерките. От днес ресторантите и баровете трябва да затварят в 22 часа вместо в полунощ. Въвеждат се и по-строги правила за публиката на спортни мероприятия. На стадионите ще могат да присъстват до 2000 души, а в закрити зали до 1000. Университетската болница Свети Иван Рилски в София се здоби с последно поколение ангиограф. Апаратът е единствен на Балканския полуостров. Инвестицията е в размер на 2 милиона и 400 хиляди лева, осигурени от Министерството на здравеопазването. След като точно преди 10 години в болница Свети Иван Рилски заработи първият бипланов ангиограф, днес специалистите в медицинското заведение вече разполагат с още един апарат от последно поколение. Тук могат да се лекуват всички пациенти, които имат проблем с заболявания, мозъчно-съдови заболявания. В различна посока, както артериовенозни малформации, така и различни видове заболявания, които изискват интервенции, поставянето на стентове. А България е на второ място по инвалидизация след прекаран остър мозъчен инсулт. Новият апарат ще даде възможност на медиците на време да лекуват най-сложните мозъчно-съдови заболявания. Целта е в болницата да се създаде център за обучение на специалисти, които да третират подобни заболявания на територията на цялата страна. От две години се опитваме да го акредитираме център към Европейския борд по невроинтервенции, за да може всеки завършил това обучение, съответно положи изпит и вземе тапия, тя да се признава на всяка една равно в Европа. За момента ни липсва технически оборудване, за да може да кандидатстваме за това акредитиране. Но това остава последната част. Имаме необходимите кадри за обучение, имаме необходима брой пациенти, имаме необходимата апаратура, все още ни липсват фантомите за обучение, за да завършим процеса. В света има само 250 подобни ангиографи от последно поколение. 80 от тях са в Европа. Благодарение на новия ангиограф в болница Свети Иван Рилски на времена диагностика ще могат да получат повече от 500 пациенти годишно. 50 000 граждани са получили съдействие от омбудсмана за миналата година. Това стана ясно от доклад за дейността на обществения защитник. Броят на получените жалби и сигнали през изминалите 12 месеца е близо 13 000, което е с 1% повече в сравнение с 2018. Близо 44% от жалбите, които получих през 2019 година, са срещу частноправни субекти. Това са ВИК операторите, топлофикациите, електроснабдителните дружества, мобилните оператори, частните съдебни изпълнители, отново фирмите за бързи кредити и колекторските фирми. Доклада на доцент Ковачева като омбудсман съдържа в себе си ново разбиране към правата и свободите, които могат да бъдат развити, ако все пак се стигне до Велико народно събрание. Трябва да се разшири мрежата от тези центрове за деца с увреждания, които бяха създадени, след като се закриха масовите домове за деца в неравностойно положение.
Нов избор за кмет на община Благоевград ще трябва да се проведе през идните месеци. Това става ясно след решение на Конституционния съд по казуса. Преди няколко месеца Общинската избирателна комисия бяха прекратени предсрочно пълномощията на Томов. Причината за отстраняването му беше, че не е заличил в срок една от фирмите си и за определен период от време е бил едновременно кмет и търговец. А бившият кмет на Костенец Радостин Радев отива на съд за подкуп и незаконно съхранение на боеприпаси. С повдигнати обвинения е и бизнесмен от града. Той спечелил обществена поръчка, съфинансирана с евросредства с помощта на бившия градоначалник. Според събраните от спецпрокуратурата доказателства през 2019 година, кметът Радев и съучастникът му предложили подкуп на местен общински съветник. Те обещали 30 000 лева, а целта била да си осигурят зелена светлина за проекта. Това е най-важното до този час. Хубав ден!